Искам да кажа няколко неща за последния ми проект песента "Лекувай се". По-скоро искам да поговоря за посланието. Този стил музика намерих като най-подходящ начин да изразя конкретна емоция. А в видеото може да си представим, че се развива в духовния свят. И този палат, в който се развива действието, е тялото на човека. И то е запушено и замърсено от стари травми и необработени емоции. Буквално сифона се е запушил. И оркестъра е душата, която плаче да се освободи. И човек може да осъзнава тия травми, те да го бъгват в определени ситуации, обаче той ги романтизира, сложил е розовите очила, вкаменил е тия травми в един рог, или еднорога, и си мисли, че това го прави специален. И си казва: да, това съм аз. Примерно получава валидация от социалните мрежи, лайкове и сърчица и си казва: ето, харесват ме, получаваме се, супер съм. Но душата му знае, че има проблеми, се дави и плаче. Защото в определени ситуации това би могло да докара човек да вреди дори и на себе си по един или друг начин. Съответно той трябва да намери път да се върне, ако трябва да влезе в кълта, да се изцапа малко и да изчисти тия травми. И като ги изчисти, рога му се чупи, пада, чупи се тая илюзия, но все пак той накрая остава жив и свободен.